да изкушава, нали, сексуалната употреба на една жена. Нали, от тук бих забранила всички, нали, също толкова авторитарно, като тези, които, нали, налагат едно такова. Но пак ще се наричат певица, поп-певица, никой не излезе и не казва. Да бе, слава Богу, поне тук, нали. Да, но скоро очакваме и това, нали. Всъщност на твоя въпрос. Просто Но скоро и това ще стане. Щом като учителката вече стана обидно учителката, която винаги е била в женска професия, винаги е била женска професия, най-вече. Стремежа да си, нали, тази тенденция, за която вие говорите, да се говори в неопределен, защото най-важното не е пола или какъв е човек, а колко е професионализм в нещо, което е малко сбъркано. И е привнесено от английска. От щатите. Да. Но смисъл, защото бягаш от себе си. Няма, защото говори чисто психологически, говори за проблем. Затова, защото връчаш не приемаш себе си. Не може се обръщаш към госпожица, понеже жената преценила да няма брак. Няма, тя не е госпожица. Той има правило по това въпрос и той е госпожа. От едни години нататък е госпожа. Обаче по вашата логика, що да бягам от себе си? Аз съм на 60 години, не съм мъж, не съм госпожица, извинете. А вие сте студентка ли? А вие сте студентка ли? Да, студентка съм. Съм на 60 години. Не, аз предпочитам също мъжката форма и защото това повече разбирам. Тук не бих искал някой да ми каже политичка или адвокатка или инженерка. Защо? Просто грозно ми звучи това. Ама че е обидно, защото ти слагаш... Добре, че е грешно. Спрямо български език. Айде забравяме за това. Просто е грешно. Това противоречи на езиковата граматика. На граматиката противоречи. Това е грешка. Това да не напълен или кратък член, просто като... Ама тук дори не седи този спор. Никой вече, нали, има норма и тя имаме пълен и такъв член. Тук говорим за грешка дори в езика. А пък вече го товариме и с едно отношение, което, ето тук, ако може, така или иначе трудно мога да разбера отношението. Бих подкрепила такова решение, за да се... Защото се налага, защото смяташ, че е унизително, нали? Защото смяташ, че си... Жена има други критерии, които... Защото си като жена и хората си помислят, че като си жена не са достатъчно квалифицирани. То носи друга емоция, друг емоционален заряд. Ето точно защото бягате за това нямате жизнь. Ако ти си защото и кажеш, аз съм адвокатка и съм квалифицирана и защо ми тук искам да използвам правилна граматика, ще дадеш съвсем друго послание, отколкото кажеш, искам да ме наричате адвокат, защото се състезавам с мъжете и трябва да сме на едно ниво. Той е тук, защото заложено. Говорим за равенство, но като се говорим за равенство с мъжете. Ама равенство трябва да има и в езика. Това е също равенството в езика и равенството в живота. Ние не подигнахме. Много жени казват, аз не искам да бъда по квота сложена на някаква позиция, защото съм жена. Квотите, между другото, аз затова тръгнах. Не знам защо на никой не му прави впечатление и това е така в началото на целия този процес. В университета има квоти. Жени, мъже. Да. А защо трябва да има квота? Защо на тебе трябва да ти е много по-трудно, трябва да полагаш много повече усилия, за да си в много по-голямо състезание, само защото си жена, за да влезеш в университета? И после живота точно не се права с това нещо, защото на други места, в други специалности е точно обратното. Жените трябва да полагат много повече усилия, ако няма квота, те реално няма да имат никакви шансове да влязат. Това не го разбрах. Тогава мъжете могат... Изтърва го някакси. Да, точно това е случай, при който мъжете са по-добре подготвените, жените са по-малко подготвените и ако няма квота, жената шанса и драстично намалява да се състезава наравно с мъжа и да спечели мястото на мъжа. Ама не, това вече не е равно състезание. Това вече не е равно състезание. Това не е равно състезание. Нали? Защото квотите не се равни. Защото вече мъжете са в непривилегировано състояние. Положение. Не би трябвало да има. Говорим за равнопоставеност. Говорим за равнопоставеност. Не за привилегии. Нали? За равнопоставеност. Въобще не трябва да има квота. Аз, между другото, не съм разсъждавала, нямам ясно формулирана
така теза, но не съм много убедена, че и квотите, например, да се заемат 40% от депутатите да са депутатки или пък процент от кметовете да са кметици. Това също не го възприемам, но не съм разсъждала, честно да ви кажа, и не съм така изследвала. Аз съм болезнено чувствителна на тема изследване така по-надълбоко на този проблем. Не съм разсъждавала за това. Значи аз имам едно такова изречение, което касае лично мен. Аз нямам нищо против да бъда избрана чрез квота. Знаете ли защо нямам нищо против? Защото аз знам, че там, където ще кандидатствам, аз ще съм подготвена за това място и не се страхувам от квотата, защото аз ще си защита моите качества. Само жена, която смята, че не заслужава това място, подсъзнателно е срещу квотата. Квотата е временен инструмент, така наречената позитивна дискриминация. Ние нямахме време да разгледаме политиката джендър мейнстриминг, това пък как звучи като абракадабра, но това е официална политика по света и у нас и тя има два клона. Единият клон е общия. Във всяка политика, във всеки законов акт, независимо на какво ниво, местно или държавно, високо, национално, да се гледа какво е влиянието, какъв импакт, какво влияние ще има този закон, тази политика, това е решение върху двата пола в последствие. Това е единият клон. Но другия клон е, когато ти говорихме, имаш статистика, правиш анализи на положението и видиш, че някой от половете някъде изостава. Търсиш причини, исторически стереотипи, не знам какви още, няма значение, виждаш, че той изостава. Тогава можеш да използваш. Той изостава, а ти намираш, че това някакво нормотворческо насилие. Например, да задължиш семействата да водят девойките на училище. За такъв от този порядък, нали? Това е... Не е само този. Значи, ние разглеждахме примерно един парламент, в момента е за 20% жени. Жени не могат да окажат влияние, което да отрази женския начин на мислене, на говорене, на приоритети в политиките. Аз това се опитвам се да разбера, това се опитвам да... влияеш на решение. Едни автори смятат, че трябва да си с 30% смешеници, други 40%. Тук има раздвоение, но не е под 30%. Това е някаква социология, но дори за да повлияеш по някакъв начин големите процеси. Но мъничките процеси вътре в тая стая, в този разговор, опитвам се това да разбера къде е грешката. За мен отговорът е в тази грешна конструкция. Ние възприемаме се в едно състезание с мъжете. Няма мъжка и женска територия. Ние се състезаваме някакси в имагинерни, такива наши си конструктивни писти. Това е нещо, което се случва само в главите ни. Когато... Точно така, обаче има големи последствия. Една жена имахме депутатка, помните ли, с количка? А вие помните ли тя нещо, дори изказване нейно или говорене нейно, или нищо, че една, за промяна на политиките за хора с увреждания да имаше? Вие помните ли едно поне такова нещо? Затова казвам, защото тя се възприема, тя не иска да я възприемат като човек с увреждания. По същия начин, не искам да ме възприемате като жена адвокатка, възприемайте ме като адвокат и започваш по някакъв начин вътрешно да разсъждаваш по този начин. Защото ако... Само да кажа нещо по предишната мисъл. Има разлика, според мен, разминаването в мисълта ни в момента е там, че между квота и квота има огромна разлика. Квотата, с която вие говорите, е квота, която се налага умишлено, когато един пол, както казахте, вие изостава. В случая да направим така, че в парламента да има 40% жени, а не 20%. Аз ви говоря за квота, например тази в университета на кандидат-студентските изпити, когато жените, които кандидатстват, са много повече и за да се ограничи техния брой, а не за да се ограничи и се въвежда квота. Това вече не е... Не са много повече. Не са много повече. Не са много повече, не сте изследвали този проблем, не говорете на Изус. Не са много повече. Напротив. В
Но жените са много по-образовани, с много по-висок успех и биха влезли предимно жени. Затова се налагат тези квоти. Точно това казвам, че в случая квотата е... Ама не кандидатстват много повече. Кандидатстват наравно с мъжете. Но имат Да. успех. Ами това да е равнопоставеност по дяволите. Не е равнопоставеност, точно това казвам. В този случай някой мъж ми взима мястото заради тази. Добре, затова значи на едно мнение сме. Да, а в този случай това е друга квота. Различно е. В един случай се ограничава броя на жените, а в другия се ограничава. Това ще не е. Искам да кажа, че в... в полза на мъжете. Позитивна дискриминация на мъжете. Говорим за различни случаи. Искам да кажа, че дори... Просто е в полза дискриминация. Просто стимулираш мъже да влязат в психологията. И това е обществото го е приело, обаче едното и другото е едно и също. Позитивна дискриминация. Едното в полза на мъже, друго е в полза на жени. Това в полза на мъже обществото го е приело и го влачи с години, а другото не го приема. Виждаш ли колко е интересно? В политиката не го приема. Аз това, което исках да кажа, значи има много голямо значение, защото ние разглеждахме ето я системата на обществото. На входа дори и да имаме равни възможности, а ние ги нямаме в много от случаите, но дори и да приемаме, че ги имаме, вътре може да има дискриминационни практики, не свързани с законите, а с тяхното прилагане, поради стереотипи, поради религии и какво ли не. И накрая на изхода, а изхода е достъпа до благата ни, които обществото тук е сътворило, да не е равностойно. И това е неравнопоставеност. Всъщност. Ако решите да кандидатствате на работа при нас и заедно с вас кандидатства един младеж, без значение кой какви способности има, т.е. обратното, ако вашите способности са доста по-добри, ще вземат младежа. Вярвайте ми. Защото съкът, да. Защо съкът? При нас доста голямо текучество има на мъже. Задържат се, и аз не знам кои се задържат, рядко се задържат, защото с нашите заплати не се гледа дете, например. Или семейство, или нещо. И аз не знам. Трудно се задържат мъже. Най-трудно се задържат мъже. Но иначе норматива нямате установено правилник, някакъв вътрешен жени, колко не. И то жени ще ви изберат. И то жените ще изберат мъжа. Нали, ние пък имаме... Само насилствено да изравним това... Доста жени имаме на ръководни позиции. Това исках да кажа, че и в парламента има доста жени. Не съм малко, не съм ги изследвала като проценти. 20 те са плюс-минус. Аз съм била на някои изследвания, като... Дори ако влезеш сега в Google и видиш как са представени правителствата, дори в големите демокрации, няма да видите толкова много жени, както в нашето правителство или пък в нашия парламент. Ние не можем да се оплачем от това. Това обаче, което не се случва е, нали, защото при толкова много жени закон за равнопоставеността нямаше вече да е проблем, щеше да е проблем по-скоро приложението му или как да бъде изградена държавната институция, която да следи да се изпълняват политиките за равнопоставеност, а не, нали, последствия да се санкционират, когато те се нарушават. Дали нямаше да говорим въобще за детски градини, за липсата на места в детските градини и за всякакви други политики и за квоти в университета и така нататък, за спазване и създаване повече права на работещите майки. Нали? Това са неща, които трудно се разпознават и така дефинират като проблем на дискриминация или джендър проблеми, защото другото, насилието в къщи, така доста ясно дефинирано и доста добре се и говори, въпреки че там разпознаването на различните видове насилие е доста трудно, нали? Като няма синина и като не кърви, нали? Трудно се разпознава въобще от повечето като насилие, нали? Икономическата принуда и насилие и психическото насилие върху жените. Така че... Извинявайте, аз не разбрах какво е вашето мнение по въпроса
специално дадохте за пример вашата работа, кое е по-добре да има много жени и да няма мъже? Или е по-добре насилствено да пренебрегваме добрите кадри жени, за да може да имало повече мъже? Кое е по-добре? Да пълним насилствено с мъже в вашия бранш? Глупости. Или Най-добрите влизат и най-добрите работят и най-добрите остават. Аз точно това се опитах да кажа още даже сутринта, че аз напълно И публиката трябва да санкционира и трябва да има... Не, професионални трябва да са критериите. А не нещо друго. Това абсолютно не подлежи. Защото са по-подготвени, нека да са жени. Да, може би тази професия трябва да бъде женска. Сега това са глупости, да ги говоря. Нали? Въпросът е, че не пречи. Какъв е проблема? Нали, медицински сестри, те са най-вече жени по простата причина, че такава е структурата на жените. Жените и мъжете доста се различават. Жените са много по-грижовни, много по-отзивчиви, по-състрадателни. Няма да видите куче, водащ, мъжко куче. Те са само женски, защото са много по-грижовни и по-мили и не тичат след всяка женска. Нали? Жените и мъжете си имат огромни разлики и те така или иначе се отразяват и в работата. Не сме много съгласни. Някоя от вас е медицинска сестра? Тичат пред Добре, това е тънкият лед, по който трудно се върви. Направо невъзможно се върви. Иначе, като всяка една телевизия, ние имаме проблеми с тези теми, но те са, не са невъзможни и непреодолими, защото особено когато става дума за насилие в къщи, много по-лесно се пише. Лора сигурно ще каже за това, отколкото да застанеш пред камера и така, дори с силуета си, да разкажеш откровенно една история. Страха още е твърде голям. Почти са на едната ми ръка. Броя, не на двете, че много стаж придобих. Така хубавите, добрите, големите репортажи за наистина така красноречиви, които показват всичките проблеми и негативи, съпътстващи една жена, която има проблеми с насилие в къщи, за това как не може да разчита на никаква подкрепа. Един от така много ярките ми примери, слава Богу, жената се съгласи, е, че тя избяга от насилника, но там пък, понеже беше принудена да бяга от село, защото мъжа я намираше, най-накрая социалните иззеха детето, защото нямала постоянен адрес, не можела да се грижи с него. От работа не можеше да се задържи на работа, защото работодателя непрекъснато уволняваше, че детето като се разболее и те не я искат. И тук вместо да получи подкрепа от страна на държавата, нали, такива примери, които хващат за гърлото, които са много красноречиви за всичките пробойни, наистина трудно се отразяват в медиите. Другото, което има в медиите, телевизиите, да го кажем, което също си има своето значение. Отдавна да говоря за, например, предимствата на инвитро процедурите. На времето беше така доста голяма битка да се получи финансиране за тези процедури, но покрай цялото говорене и обясняване за предимствата, едностранното говорене за тези проблеми, се получиха доста щети. Сега най-често срещаното явление е да видиш, примерно, 30-годишна жена, която като я питаш, нали, ти деца, ама малка съм как? На 30 години тя смята, че има още много години, в които може да роди 5 деца, евентуално. Тоест, създадахме без да искаме медиите, включително и аз. Едно усещане, че е нормално да родиш на 40. Не е нормално да родиш на 40. За 10% от жените и 25 години е късно. Нали. Това е един голям грях по отношение на жените, защото, като говорим, нали, за техните права, защото когато избираш кариера или деца, трябва да имаш много информиран избор.
едностранното говорене за това, че и основно жените, които говорят по проблемите за стерилността, пък пренебрегва мъжкия фактор. Това също е така клони в така неразбирането и така дискриминацията в това отношение на репродуктивното здраве. Много по-често се обвиняват жените. Страшно често са разводите, защото мъжът не може да допусне, че има проблем. Така че започнах по-усилено да се занимавам от тази гледна точка. Сега последното, което си спомням, беше, че подхванах, тъй като международните новини предлагат доста хубави сюжети. Много политици в старите демокрации дават така, са пентимни и дават добър пример. Нали? Еди кой си министър-председател излязъл за 4 години в майчинство или пък Тони Блер го дават как там се занимава с децата си и така нататък. То е все в една посока, нали? Да се поощри и бащинството. Тези теми обаче по някакъв начин не влизат, не се препознават. Моите колеги международници, ама не само в телевизията, ами и в големите вестници и агенции нямат сетива и те не излизат като пример. Но аз така подхванах, последното, което подхванах, беше излезна една информация за това, че в Google или Yahoo ли, няма значение, като фирма бяха решили, че ще замразяват на служителките си, ще дават така възможност, ще плащат да си замразяват яйцеклетки. Така беше излезнало като топ новина, но то всъщност си имаше нужда и го използвах, не го изтървах за това, че това е последната мярка, която са направили в Google. Преди това те са осигурили нали, детска градина на работното място, за да може майката да... Квалифицирани кадри са жените и те не трябва да бъдат изтървавани. Те не трябва да имат дилема кариера ли да правя. Самата фирма има интерес да задържи квалифицираните си кадри. Нещо, което е един доста добър пример. Ако дойде друга жена на мястото на тази, не говорим за мъж и вземе мястото, докато тя е майчинство и какво излезе, че трябва да ни е я, че сме жени и че трябва да правим избор. Нямам проблем с това, защото аз, за разлика от тебе, имам доста повече опит. И Google знае, че аз съм доста по-квалифицирана от тебе и ще се опита да ме задържи. Не е въпросът всеки път да идват нови. Нашата професия, между другото, журналистиката, страда от това, че има голямо текучество, едва ли не е така. Ги взимаме от улицата, жени, които нямат изключително така високи изисквания към заплата и към всичко, или работодателите нямат интерес те да са квалифицирани. Нали? Големите фирми си държат на образованите, квалифицирани кадри. Те държат и да изкарват пари, а когато един такъв кадър липсва за определен период от време... Политиките на големите фирми за да задържат квалифицирани кадри са доста така... доста добър пример за политиките, които е хубаво ние да въвеждаме въобще, дори и като държавна политика. Както примерно една голяма... А не екстраполирай. Един менеджер, който е жена. Ако тази жена е излезе на майчинство, те няма друг човек, който да се занимава с тази дейност. И не търсят алтернатива. Собственик на компанията, на концерна, той няма сам да изземе тази функция. Затова е специалист, който е нает. Да, но той е преценил, че му е по-евтино вместо да обучи и да квалифицира нов кадър, му е по-евтино да създаде условия на тази жена, не да закъснява за работа, да й осигури възможно най-добри условия, тя да не отсъства заради грижа за детето. Нали? Това... Аз знам, че Google са направили точно така такива стаи, в които нали, детски градини и
Това, между другото, аз извадих като такава новина неотдавна, за разлика от моите колеги. Имаше поредното откриване на обновен, реновирана педиатрична клиника към в Александровска болница и там, изненадващо за мен, този човек го погледнах с други очи, бяха говорили за това, че искат да построят детска градина в двора на Александровска болница, защото лекарките, нали, често закъсняват или отсъстват от работа, тичайки да вземат детето по-рано или така нататък. И вместо да губят от това, искат я пълноценна на работа, искат да построят детска градина на работното място.